Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Повдигнаха обвинения на собственика на хидрострой Велико Желев. Той и още двама души се разследват за нанасене на телесна повреда и изнудване. Българският хляб се произвежда от българска пшеница, няма внос на украинско брашно у нас, твърдят от бранша. Турция спря износа на домати за Европа след земетресението. Как това ще се отрази на цените на доматите у нас? Мисия, възможно ли е по-ефективно правосъдие? В още от деня служебният министър Крум Зарков. Посвети у нас в 18 започва Добър вечер. Повдигнаха обвинение за изнудване на строителния бизнесмен Велико Желев. Собственикът на хидрострой остава в ареста поне за 72 часа. Разследването се поема от Софийската градска прокуратура. Вътрешният министър Иван Демерджиев намекна за връзка между нанесения побой над служител в компанията на Желев и авансовите плащания за магистрала Хемус. От прокуратурата обещаха да установят всички факти по случая. Първоначално разследването срещу Велико Желев е образувано за нанасене на телесна повреда. Поводът – жалба в полицията на бившия негов служител Благой Андонов, че на 24 февруари в офиса на бизнесмена в центъра на столицата му бил нанесен побой. От прокуратурата обаче намерили данни за по-тежко престъпление. Като в момента е преквалифицирано и се води за изнудване. В нощните часове до полунощ били извършени действия по разследване, претърсвания, обиски, иззети са веществени доказателства, документи, компютри. Според събраните доказателства, чрез нанасене на удари в лицето и тялото, Андонов бил принуден да подпише записи на заповеди и разходни ордери за 68 000 лева. Пострадалото лице е разпитано многократно. Принудата, упражнено срещу пострадали, е по повод разпореждане, имуществено разпореждане, поемане на задължение. Има ли данни, че пострадалият е бил принуждаван да подпише документ с невярно съдържание? Това е, за това е разследването, че е принуден да подпише документи, които са с невярно съдържание. Според прокуратурата, по време на побоя в офиса на бизнесмена, заедно с Велико Желев е имало още двама мъже, които са помагали в принуждаването на Антонов да подпише документите. Възложено е на МВР те да бъдат издирени и задържани. Доколкото знам, в този побой не е участвало едно лице, повече от едно лице са участвали, така че вероятно се издират лицата, които са участвали в побоя. По думите на Демерджиев обаче има данни за връзка между нанесения побой над Благой Андонов. Принудата да подпише документи за поемане на задължение в размер на 68 000 лева и платените авансово над 48 милиона лева за строителството на един от лотовете на магистрала Хемус. За мен е важно да се види има ли връзка между ситуацията, която сега се огласи, и образованото производство за принуда и авансовото плащане от, пак казвам, малко над 48 милиона по отношение на един от лотовете на Хемус. Ако има такава връзка, прокуратурата трябва да обясни каква е точно и да уведоми обществеността. От държавното обвинение обявиха, че разследването се поема от Софийската градска прокуратура и ще бъдат установени всички факти. Задържането на Велико Желев е удължено за срок до 72 часа и предстои да се прецени дали да бъде искан и постоянния му арест. От компанията на Велико Желев излязоха с позиция, в която казват, че между дружеството и Благой Андонов, който е бил директор строителство в началото на февруари, е имало споразумение за напускане по взаимно съгласие. Установено обаче било, че Андонов се бил облагодетелствал за сметка на компанията и от него са поискани писмени обяснения. На 24 февруари било взето решение Благой Андонов да бъде уволнен дисциплинарно, а на 27-ми бил подаден сигнал в прокуратурата за извършените от бившия служител злоупотреби. Българският хляб се прави от българска пшеница, категорични са от Съюза на хлебарите и сладкарите. В същото време зърнопроизводители са в стачна готовност и искат спешни мерки, които да защитят българското производство на пшеница. Те твърдят и, че заради транзита на украинско зърно няма яснота какво консумират потребителите. Украинска пшеница не се използва за българския хляб. В момента няма и внос на украинско брашно.
Това заяви в денят започва председателят на управителния съвет на Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите Марияна Кокушева. Внос на украинска пшеница за хлебопроизводствени цели също няма. Ще направя всичко каквото мога, за да се развенчае този мит, че хляба на България се произвежда с украинска пшеница. Украинските продукти, за съжаление, не отговарят на нашите изисквания за фитосанитарен контрол. Заразяването с микроорганизми на средата в предприятието е толкова скъпо после да се отстрани, че е по-лесно да бутнеш сградата, отколкото да се бориш с тая биологична бомба. По думите й, ако допреди месец се е внасяла украинска пшеница, тя се е използвала основно за фуражи. Зърнопроизводители обаче твърдят, че няма механизъм, който да следи каква стока влиза в страната. Те са в стачна готовност и настояват за спешни мерки, които да защитят българското производство на пшеница. Държавата да осигури ефективното осъществяване на тези така наречени транзитни коридори. Тези транзитни коридори не постигат своята цел. И зърното, което влиза, остава голяма част, остава на територията на Република България и оттам преработено такова стига до европейските пазари. Ние не знаем към този момент каква храна реално консумираме българския потребител. Българските земеделци искаме да знаем на практика какво влиза в страната, къде се съхранява, как се преработва и как излиза от страната. Българската държава няма механизъм, по който да следи. Според бранша има и залежало зърно в складовете, а ако има повишаване на цената на хляба, то би било следствие на повишаване на цената на труда. Нашия голям проблем се нарича човешки труд и този труд ние се опитваме да го обезпечим чрез все по-добро заплащане. От Министерство на земеделието не изпратиха позиция в рамките на деня, а утре сутрин гост в денят започва ще бъде земеделският министър Явор Гечев. Турция спря износа на домати за Европейския съюз след земетресението. Причината – производството им е силно намаляло и доматите там поскъпват. Забраната за сега е в сила до 14 април. Как това се отрази на цените на доматите у нас, провери Зоя Велинова. Турция изнася домати за 54 държави. България е трета в класацията по внос на домати от южната ни съседка и на фона на все по-намаляващото родно производство, всяка година вносът се увеличава. По данни на статистиката, през миналата година сме внесли общо 88 000 тона домати, като близо 56 000 тона от тях идват от Турция. Останалите са от Гърция, Албания и Северна Македония. От браншовата камера Плодове и зеленчуци прогнозират, че спреният внос ще доведе до допълнително скъпяване на доматите у нас. Цените на дребно ще бъдат в зависимост от това кой каква наценка може да сложи. Както виждате, всеки прави някакви произволни съчетнения, има на 100%, на 150%. Всичко зависи от това пазара каква цена ще поеме. Значи след като се купуват домати на 6 лева или на 7 лева, значи пазара това нещо го поема. В момента почти няма българско производство и трябва да се замислиме за това нашата хранителна сигурност има ли я или я няма. Тази година ситуацията с българските домати е още по-тежка, тъй като повечето оранжерии не засяха, страхувайки се от фалити заради очаквани високи цени на газа. От Комисията по стоковите борси и тържищата смятат, че спреният внос ще доведе до дефицит на домати на целия европейски пазар и няма как да не се отрази на цените и у нас. Ние ще компенсираме с внос от Албания, Македония и Гърция. На практика не виждам да се получи, Бог знае какви изменения в пазарно отношение. Проверката по столичните пазари днес показва, че цените на доматите са на нивата от миналата седмица и се продават между 5 и 6,50 за килограм. Още края на февруари си беше същата цена, сега като гледам и на борсата е същата. 4 лева, 4 и нещо е домата долу. На пазарите във Варна доматите са между 4 и 6 лева и според търговците цените им постоянно се покачват. Всичко е нагоре. Домати, краставец, стоката повечето е внос и всичко е нагоре. Просто и не човешко, защото ни продаваме тук, ама и ние сме купувач. И ние ходиме по магазините. Първите оранжерийни домати у нас, макар и в ограничени количества, ще излязат в края на март. За любителите на салатите единственото успокояващо е, че през зимата доматът не е традиционна храна и може да се замени с други кореноплодни зеленчуци.
До края на седмицата прокуратурата ще подготви и изпрати на властите в Узбекистан документите за екстрадицията на Илиян Тодоров, осъден за убийството на двама младежи пред дискотека Соло. Това обеща главният прокурор Иван Гешев на близките на намушканите с нож момчета Кирил и Васил. Превод и изпращане на документация и разговори между българските и узбекистанските власти. Това предстои да се случи през следващите дни, обяснили от прокуратурата на бащата на убития пред Соло хокеист Кирил Важаров. Уверени, че в момента се превежда и до 2-3 дни ще бъде изпратена по официален начин на узбекската страна. Това е, което ни дадаха като информация. Работи се усилено по случая от всичките служби, които са ангажирани с този случай и правят абсолютно всичко възможно по най-бързия начин да могат да го докарат в България. 18 април 2009 година. Две компании си разменят реплики пред столичната дискотека Соло, която се намира на метри от съдебната палата. Всичко завършва с няколко удара с нож. Убити са 21-годишния Кирил и 24-годишния Васил. Друг млад мъж е ранен. За престъплението е задържан Илиян Тодоров. Последва съдебен процес, като на първа инстанция обвиняемият беше оправдан. Няма справедливост. 29-ти състав узакони убийството като морална ценност на това общество. И не бива да се поставя въпроса последния начин. Има загинали млади хора, за които всички скърбим. Има пострадало лице, което е преживяло съответния стрес. И на всяка цена някой трябва да бъде наказан. Това не е така и не бива да бъде така. Съда се подчинява на правилата на закона. Трябва да бъде наказан този, който е извършил нещо конкретно и за което има определени доказателства. Така Илиян Тодоров е освободен през 2011 година, а две години по-късно апелативният съд му налага доживотен затвор. Присъдата е потвърдена и от Върховния касационен съд, но тогава вече Тодоров е изчезнал безследно. В края на 2013 година в платформа за видеосподеляне се появи негово обращение към тогавашния главен прокурор, в което той определя присъдата като очевидна несправедливост. Физическият убиец е на свобода и е сред вас. Видях извършител, защото беше на метри от мен и погледите ни се срещнаха. Нямам детайлна информация за него, каквато по-късно се оказа, че всъщност той има за мен. Защото заплахите започнаха едва няколко часа след това. Те продължиха и в следствения арест, впоследствие в Централния Софийски затвор. Трябваше да мълча, защото заплашваха да избият семейството ми, а по-късно и мен. Този запис е качен в профила на Илиян Тодоров в платформата отново в края на 2013 година със следното описание. На този запис се вижда боят при дискотека Соло, как се качвам в такси и как боят продължава след като съм тръгнал. Никъде не е заснето да вадя нож и да го използвам. Кога и как обаче Илиян Тодоров ще бъде екстрадиран? Единият вариант е наказателната процедура да приключи в Узбекистан и тогава той да бъде предаден на България, за да излежи и двете присъди у нас. Другият вариант – да бъде предаден на българските власти и за ползването на фалшив паспорт да бъде съден тук. Франция е блокирана от национална стачка срещу пенсионната реформа. Протестът предизвика транспортен хаос. Повечето от ЖПЕ композициите и метровлаковете не се движат. Затворени са учебните заведения, блокирана е работата на петролните рафинерии. Произвежда се по-малко електроенергия. Националният протест се организира за шести път и е срещу предложената от кабинета пенсионна реформа. Тя предвижда увеличаване на възрастта за пенсиониране с 2 години или до 64 години. Правителството обаче възнамерява да отстоява позицията си и да изпълни плановете си. Според последните социологически проучвания, мнозинството французи не одобряват реформата. Шокира случай на убит невъоръжен украински военнопленник разгневи цяла Украина. Видео, което вчера беше публикувано в социалните мрежи, показва момента на разстрела му от група руски военни. Украинската армия съобщава, че войникът е изчезнал в началото на февруари при сражения в района на Бахмут. Прокуратурата в Киев е повдигнала обвинение за военно престъпление, още от Джанан Дурал. 12 секунди.
Толкова продължава всичко. Видимо, не е въоръжен мъж в украинска униформа, пуши цигара в гориста местност. Обръща се към хората, които го снимат, и им казва: «Слава на Украина!» Следват десетки изстрели в главата и в тялото. Секунди по-късно неизвестният извършител казва на руски: «Умри, куче!» Кадрите бяха разпространени вчера. Не става ясно кога и къде са заснети. Украинската армия идентифицира разстреляния войник като Тимофей Шадура на 40 години. Служил в 300-та самостоятелна механизирана бригада. Изчезва на 3 февруари при сражения в района на Бахмут. Предполага се, че бил пленен от руските сили. За сега няма коментар от Москва. Украинските власти реагираха светкавично. Президента Зеленски написа в Твитър: «Слава на Украина!» Коментира случая и в традиционното си обращение. Днес бяха разпространени кадри, на които се вижда как окупаторите извършват брутално убийство на войник, който смело им заявява в очите: «Слава на Украина!» Ето го и нашият отговор. Слава на героя! Слава на героите! Слава на Украина! Ще открием кои са убийците му! Украинският главен прокурор Андрій Костін написа: «Дори войната има правила» и съобщи, че е започнало разследване за извършване на военно престъпление. Кадрите с бруталния и нагъл разстрел на невъоръжен човек шокираха цялото общество. Провеждаме разследване и ще повдигнем обвинения за военни престъпления. Дори войната има своите правила и закони. Руският криминален режим системно ги нарушава. Рано или късно ще има наказани. Всички замесени ще отговарят пред закона. Външният министър Кулеба се обърна към трибунала в Хага. Ужасяващо видео на екзекуция на украински военнопленник от руските сили. Само защото е казал «Слава на Украина!» Това е поредното доказателство, че тази война е всъщност геноцид. Международният наказателен съд трябва да проведе разследване за това отвратително военно престъпление. От началото на войната Москва категорично отрича да извършила каквито и да е военни престъпления на територията на Украина. Както срещу цивилни, така и срещу военнослужащи, попаднали в плен. Киев съобщава, че към момента са регистрирани най-малко 20 000 военни престъпления. Полицай и учител по физическо възпитание спасиха 9 души от пожар в общинска сграда в Петричкото село Коларово. С риск за живота си двамата мъже влизат в горящата сграда, където били настанени социално слаби хора, и ги изкарват навън преди да пострадат в пламъците. Пожарът избухва около 14 часа на 2 март, когато младши инспектор Тодор Кимов дава дежурство в съседната сграда. Учителят по физическо възпитание пък се намира в учителската стая на местното основно училище, откъдето забелязва пушекът. Без да се замислят, и двамата се втурват в горящата сграда, за да спасят жителите й. Винага по най-бързи начин, докато до огъня. Много бързо се разрасна и вътре всичко беше пушек по коридора и етажите. Трябва да влезем, не мога да не влезем. Това, ако спиш вътре, може да се задушиш. 9 човека евакуирахме. Тук на входа имаше една горяща мебел. Изгасихме я и започнахме да евакуираме хората. След което видяхме жената, която гори вътре. Тя гореше и влезахме, разбихме вратата и изгасихме. В момента за живота на обгорялата възрастна жена се борят в Пирогов. Останалите обитатели на сградата са в стабилно състояние благодарение на бързата намеса. В рамките на 3 минути дойдох, Влади и Тодор вече бяха така в действие. Слава Богу, много бърза реакция от страна на институциите и най-вече инцидента приключи с това, без да има жертви. Пожарът е обхванал основно втория етаж от сградата, който е необитаем, така помещенията, в които живеят социално слабите хора, не са пострадали значително. Общината прави оценките на щетите, очакваме в най-скоро време да се възстановят тези щети. Слава Богу, помещението, в което се намираме и най-вероятно от тук е възникнал пожара, не е обитаемо. И т.е. всички живущи са с незасегнати места, където живеят. Работата по изясняване на причините за възникване на пламъците продължава. Комисията по образование и култура към Столичния общински съвет одобри предложението за демонтиране на паметника на Съветската армия от центъра на София. Предложението предвижда паметникът да бъде преместен за постоянно в музея за изкуството от периода на социализма към Националната галерия или на друг държавен терен извън централната градска част на столицата. Заложено е още на сегашното място на паметника да бъде поставена информационна табела,
която да указва, че монументът символизира чужда сила, обявила война на България и окупирала страната. Окончателното решение за съдбата на паметника на Съветската армия ще се вземе в четвъртък от Столичния общински съвет. Помощник генералният директор на ЮНЕСКО Ернесто Отоне, заедно с началника на отдел Европа в Центъра за световно наследство, разгледаха голяма част от археологическите находки на Пловдив. Фокусът на делегацията беше голямата епископска базилика, чиято кандидатура заедно с римското мозаично наследство на Филипопол беше включена в индикативния списък на ЮНЕСКО за значими културни и природни обекти през 2018 година. В община Пловдив са в готовност да възложат изготвянето на план за опазване и управление на културното наследство, което е критерий на ЮНЕСКО по пътя за постоянния списък. Помощник генералният секретар уточни, че няма точна рецепта, обвързана с срокове, по която България да се движи, за да премести свои културни ценности от индикативната листва на ЮНЕСКО в постоянния списък. Ако не се лъжа, в България има 12 или 13 обекта, които са включени в листата на ЮНЕСКО, а последната такава е била представена през 80-те години, така че разбира се, ние сме отворени за една бъдеща номинация. За първи път ЮНЕСКО пристига като официална делегация в Пловдив. Аз съм изключително впечатлен от различните културни слоеве, които видях. Най-важното е да се сложи културното наследство като централен фокус, така че пред идните поколения да представим по най-модерния начин културното ни наследство ръка за ръка с фестивали и модерни начини в живите градове. След 7 месеца ремонт пуснаха изцяло за движение тунела към Люлин. Подменена е пътната настилка, осветлението и инсталациите. Монтирано е видеонаблюдение, ремонтирани са тротуарите и трамвайната линия. По време на ремонта влизането и излизането в квартала беше свързано с огромни задръствания. От общината още веднъж благодариха на столичани за разбирането. Гаранцията на съоръжението е 10 години. Тунелът не беше ремонтиран основно от 30 години. Всичките системи са подменени. Най-важното е всъщност конструкцията, която благодарение на този ремонт, така за дълги години ще продължи да служи на софианци. Надяваме се следващите 30-40 години да не е необходимо такива по-съществени ремонти. Броени дни остават до раздаването на наградите Оскар. Най-престижните филмови отличия ще бъдат връчени в неделя. Макар и малцина да са тези, които ще се приберат у дома с заветната статуетка, 26-ма от номинираните ще имат утешителна награда. Специалната подаръчна турбичка вече 21 години се разпраща на избрани представители на холивудския елит. Луксозна тридневна почивка на красивия италиански остров Иския за 7 души и 3 дни в вила в Канада. Парче земя в Австралия са само част от подаръците. Сред останалите 60 предмета са безплатна липосукция и ботокс, терапия за коса, ръчно брани форми и копринени кълъвки за възглавница. За 21 година раздаваме тази специална подаръчна турбичка. Наричаме я всички печелят. Тя отива при номинираните в категориите за актьорско майсторство и режисура. Тази година те са 26 души. Повечето от тези хора няма да се приберат като победители в неделя. Но дори да е така, те ще имат утешителен подарък. Стойността на подаръците е 126 000 долара. Не всичко в турбичките е материално. Подаръкът парче земя от Австралия цели насърчаване на усилията за опазване и защита на растителността и горите. 10 квадратни метра земя в Австралия. Не можем да обещавам, че ще бъдат до имота на Кейт Бланшет, но е сигурно, че там ще бъдат засадени 20 дървчета. По този начин подкрепяме усилията за опазване на природата в Австралия. Възглавницата за пътуване е срещу бракониерите и трафика на маймуни, а посланието на специалния медальон е борба с расизма, турмоза и самоубийствата. И още. Нещата винаги са интересни. Тази година акцентът е върху здравето и разкрасителните процедури, включително с фокус върху менталното здраве и намаляването на стреса. Топ продукти, грижа за кожата, здравословни добавки и закуски, но също и удобни дрехи са сред избора за утешителни награди. Сега следват минутите за спорт в емисията. Ще ви ги съобщи днес Моника Симянова. Здравей! Здравей, Нора!
Анте Шимунджа бе освободен от поста старши треньор на Лудогорец. Раздялата между 11-кратните шампиони на България и словенеца идва след серия неубедителни мачове в последния месец. Отпадането на тима от Лигата на конференциите, нулевото равенство с Левски и загубата от Пирин в Разград в неделя. В момента разградският клуб е на второ място в първенството, изоставяйки на 4 точки от лидера ЦСКА. Шимунджа бе треньор на Лудогорец 14 месеца, като под негово ръководство тимът стана шампион на България през 2022 година и носител на Суперкупата на България. А дербито между ЦСКА 1948 и ЦСКА от предстоящия шампионатен кръг остава на стадиона в Бистрица. Това решиха от Българския футболен съюз, като от централата излязоха с официална позиция в сайта си. Казусът къде да се играе на печения матч възникна след като феновете на ЦСКА настояваха двобоят да бъде преместен на стадион Васил Левски. Мотивът им бе, че отпуснатите 300 билета са крайно недостатъчни за гостуващата агитка. От трибуна сектор Г дори предупредиха, че не носят отговорност за действията на тълпите от хора, които ще останат извън стадиона. От Българския футболен съюз са категорични, че причина за подобна промяна няма. От централата изтъкват, че единствените варианти даден клуб да домакинства на друг стадион в конкретна среща е след негово изрично желание или ако матчът бъде обявен за рисков. Подчертава се също, че стадион Витоша е приемал редица клубове с голяма фенска маса през последната година. Уточнява се още, че според установените правила на FIFA за разпределение на местата на трибуните, отборът гост получава не по-малко от 5% от капацитета на стадиона. Според нормативните актове на БФС, този процент е двойно по-голям, т.е. 10%. Инициираната среща от централата между представители на двата клуба за изясняване на ситуацията не е била уважена от една от двете страни, става ясно от позицията на БФС. Дербито между ЦСКА 1948 и ЦСКА София е тази неделя от 16 часа и 45 минути. Черна гора пристига у нас с изключително опитен състав. Селекционерът на първия ни съперник в квалификациите за Европейското първенство по футбол през 2024 година, Миодрак Радулович, изпрати повиквателни на звездите си Стефан Савич и Стеван Йоветич. Матчът България-Черна гора е на 24 март в Разград и ще бъде предаван пряко по Българската национална телевизия. Разликата в средната възраст на българския национален отбор и съперника му в първият двубой от кампанията за шампионата в Германия е отчетлива. 25-мата избраници на Младен Кръстайч са със средна възраст малко над 23,5 години. Черногорската селекция от 27 играчи е с точно 28 години средна възраст на състава. Сред най-опитните повикани от Миодрак Радулович е бившият вратар на Левски Милан Мятович. Стражът, който пази за Ал Адала от Саудитска Арабия, е на 35 години. След него се нареждат 33-годишните Стеван Йоветич и Жарко Томашевич, както и Стефан Савич, който е с година по-млад. При българите само двама са играчите прехвърлили 30-те. Това са Спас Делев от Лудогорец и Радослав Кирилов от ЦСКА 1948. Сред по-опитните в селекцията на Кръстайч са Антон Недялков, Пламен Гълубов, Янис Карабельов, капитанът Кирил Десподов и новобранеца в състава Ивайло Марков от втородивизионния полски под Бешкидзе. България и Черна гора са добри познаници на международната сцена. Двата състава са изиграли общо 6 двубоя, като са си разменили по една победа, а 4 срещи са завършили при равенство. За последно тимовете бяха в една група за квалификациите на Еврошампионата през 2020 година. Матчът в София завърши 1-1, а в Подгорица също не беше излъчен победител след 0-0. Завършваме с новината, че новият старши треньор на Лудогорец е Ивайло Петев. А още спортни теми очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. А сега следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.